Това си ти. Да, човешко дете. Толкова ми е приятно да те видя пак. О, отивай си. Не ме тормози. Нека те огледам само. Отказваш ми дори един поглед. Тогава ти ме погледни. О, не. Знам какво се опитваш да направиш, ка? Сериозно? Разбрах. Нямаш ми доверие. Не. Тогава не бих могъл да ти помогна. Искаш да ми помогнеш? Със сигурност. Ще се погрижа никога да не напуснеш тази джунгла. Но как ще го направиш? Имам си своите съвсем малки хитрини. Но първо трябва да ми се довериш. Вече на никого нямам доверие. Разбирам те напълно. Само че аз не съм като онези твои безотговорни другари. Можеш да се довериш на мен. Вярвай в мен, само в мен. Спи сега. О, вярвай в мен. Стой така, моля. И на сън се отдай, щом съм аз с теб до край. С моята чудна песен в сън се унасяш ти. Сребърно не се носиш и не се противиш. Май хъркаш? Извинявай. Вярвай в мен. Да, в мен. Спи сега. И вярвай в мен. Уф,